Сега, мой гост е Константин Бачийски, общински съветник от Бургас, средна европейска класа, нали? Точно така, добре, е вашата партия. Добър вечер. Бяхте миналата седмица, когато пак беше вторник, пак трябваше да има заседание на комисията Росенец и казах на зрителите, че тъй като темата е доста обширна, ще ви поканя отново, а се оказа, че има много интересно развитие, в което вече лентата се връща до Лукойл Нефтохим. Да. Обяснете с думи прости. Така, трансформацията на собствеността в парк Росенец е, както казвам, като бермудски триъгълник. Нали, там всичко, законността и общинската собственост изчезват. Ето тези две заповеди. Извинайте, този парк Росенец, който е създаден с декрет на царя. Точно така, царя Бойщети, 1934 година, той е обнародван на 11 януари 1935 година и той е определен за народен парк Росенец, за който се ползва от всички български граждани. И сега този народен парк, обаче 2020, да кажем 18-19, се оказват по брега на морето е да, за част от народа. Да, точно така. Точно за определени лица от народа, не от част от народа, а за конкретни една определени лица. Част. Да. Много интересно е, че независимо от властите от царско време, по време на социализма, тъй в началото на демокрацията, нито една власт не беше посегнала, не беше си позволила да сложи ръка върху този имот, докато през 2013 година кметът на Бургас Димитър Николов от ГЕРБ, да не забравяме точно така, с ето тази покривна заповед, 3080, която реално е дублирана с друг номер. Едната крие другата. Едната крие другата, точно така. Заповедта официално е за хляб и хлебни изделия за някакво помещение, но се оказва, че тази заповед има двойник и този двойник, нали, вече казва, че се деактува общинската собственост и отбележете публична общинска собственост, тя изчезва. Извън 4600 декара публична общинска собственост, с тази покривна заповед се загубват от регистрите на община Бургас и оттам нататък почва една много сериозна трансформация в собствеността. Част от тях, тя отива в държавата, държавата почва да продава или там е да трансформира. Обаче, защо трябва това нещо да се случи предварително? Защото когато един имот е публична собственост, тя има специфичен вид на защита, която не може да се продава в част, няма как да се продава и да отива в частни ръце. Затова тази заповед е трябвало да падне, за да почне тази трансформация. Тогава, когато изкарах първите документи, община Бургас излезе с така едно доста широко изкара едно пресъобщение, с което каза, това не е вярно, общината е загубила дело, затова е деактувала тази земя. Само, че общината забравя да спомене, че делото, което е загубено, е само за 9 декара. Не за 4600 декара. Тоест, само за 9 декара. Но това решение за тези 9 декара е прекалено малко смокиново листо, което да покрие срамотите в цялата тези действия. Няма причина, с която общината се раздели с тази квадратура. Нали, то е в последствие, след 5 години по-късно, общината отново се възстановява част от терените, 3500 декара, но забележете, тези 1100 декара, които са около морето, на приблизително стойност около 150 милиона лева, вече ги няма. И много е интересно какво се случва с тези имоти. Които са по брега на морето, да, и са апетитните. Точно така. Апетитните имоти, голяма част от тях преминават в частни ръце, т.е. това са обикновено компании, които са пряко свързани с юридически лица и физически лица, които гравитират около сараите и такива, които са около местната власт. Т.е. те там имат имоти, да кажем, не самите общински служители, ами да кажем, тяхни роднини и приближени. Схемата е позната. Така, община Бургас казва, ама тук всичко е законно, няма никакъв проблем. Те така разправяха и за пътя за Росенец, така разправяха, че изобщо там за строежите на сараите, но целият български народ видя, че това не е така. Нали, ако погледнете съобщенията преди година, т.е. година назад, преди хората да излядат или по времето, когато хората излядаха по улица на България, вие ще видите, че община Бургас отреагира по абсолютно същия начин. Всичко било законно, нямало нищо нередно, всичко било, да, нали, според тях. Но
целият български народ разбра каква е истината. Същото нещо е и сега. Нали, каквото и да кажа. А как са изчезнали тези, колко казахте? 1100 декара, с една заповед, която казваме 3082-13 година, с което се заличават. Отменя се акта за общинска собственост от 2000-та година на предния кмет. И как изчезват тези 1000 декара? Отписват се от регистрите на общинската собственост. Тоест имало 5, сега изведнъж са 4. Примерно. Да, така, да. И никой не контролира тази заповед. Да. Защо се появява тази липса? И то точно по брега на морето. Да, защото, както казват римляните, кой има интерес, нали, смисъл, тази липса се получава, защото някой иска да придобие тази собственост. Когато те казват, ма ние не сме я продавали, тя държавата я продава. Ма тя държавата, за да продаде един имот, първо проверява дали имота не е общински, това е със съответните документи, и се проверява дали няма реституционни претенции. Тоест, един имот да изкара държавата на продан, трябва да се здоби с тези два документа. Тоест, с активното участие на общината. И когато общината каже, да, тези имоти не са наши, да, тук нямаме реституционни претенции, значи държавата може да го продаде. Затова казвам, че всичките тези трансформации покрай Росенеца, пък и в цялата държава, които услужват определени частни интереси, те се случват благодарение на колаборацията между общини, и държавна администрация и икономически субекти, които са близки до власт и мъщите. Ето това нещо ние се опитваме да прекратим и да спрем тези... Обаче комисията Росенец остава за следващия парламент. Да, точно така. Аз честно да ви кажа, от комисията Росенец от 45-то и 46-то Народно събрание не видях някакъв резултат. Тоест, реални действия не видях да има. Аз и екипа, с който работим, мога да кажа, че без да сме комисия... Еми то как да има? То, нали виждате, че дори на заседанията, скоро постижно приключват работата си. Дори заседанията, които се проведаха, нали, няколко подред заседания, аз не видях някакъв ефект. Тоест нямаме крайен продукт, нямаме полза за обществото. Еми няма време за такъв продукт. Аз да ви кажа, и без комисия за тая година и половина мога да свършихме достатъчно работа. Пътя в Росенец все още общинска собственост, благодарение на делата, които водим. То решението... Е, да, няма парламента, няма как една комисия да води дела. Да, те няма как. Как един общински съветник може да води дела? Всичко е, нали, е въпрос на желание и възможности, защото комисията има възможност да иска съдействие от всеки един държавен орган. Нали, смисъл, тя е институция. Това е част от парламент. Тоест, както каза и колегата, според правилника, всеки гражданин и изобщо институция са дължен да оказват съдействие. Значи, ние... Обаче Ахмед Доган не оказва съдействие. Че за какво трябваше да се яви той? Нямам представа това към председател на комисията. По-скоро... Завършваме. Да, завършваме. По-скоро трябва да се намерят повече хора, които не им е безразлично какво се случва с обществения интерес. Това е основата. Ако имаме хора, които си гледат личен интерес, дали са в парламента, дали са в министерствата или в която е друга институция и не ги интересува какво се случва и се затварят очите пред всяко едно безобразие, няма как да се оправим. Това е ключовия момент за оправянето на България. Затова внимавайте за кого гласувате. Константин Бачийски. Така завършваме. Благодаря за вниманието и подкрепата. Ще се видим утре в 20 часа в това студио. Приятна вечер!